кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Световният ден на пчелите, 20 май, е обявен с резолюция на ООН през декември 2017 година и има за цел да повиши осведомеността за значението на пчелите и тяхната защита. Темата за пчелите е много актуална през последните години във връзка с световния проблем за тяхното изчезване. В община Петрич десетки хора са се посветили на пчелните семейства и производството на качествен мед, тинктура, прашец и восък. И за местните пчелари обаче предизвикателствата са огромни. Тенденциите са, да, лошо е, че върват към отказване. Защото повечето колеги пчелари не могат да си реализират стоковата продукция и оттам идва проблема за отглеждането на пчелите, защото разходите са много, тъй като могат да си реализират продукцията, оттам идва проблема, че той казва няма смисъл и се отказва. Защо? Каква е причината да не може да бъде реализирана продукцията от качествен мед? Например, такъв какъвто се произвежда и в Петричкия край, включително и Кестено. Да, точно това е ключовата дума, как качествен мед, защото пазара е залит с много фалшив мед. То даже не мога да кажа, че е мед. Това е глюкозофруктозен разтвор с есенции. Пускат го търговците на по-ниска цена. И оттам хората се лъжат вече, купуват по-евтино, но за сметка качество няма никакво. Той може и да бъде познат. Лошото е, че по никакъв случай на пръв поглед не може да бъде познат. Да, дори като го питаш на вкус си е мед, не е вреден за хората, то затова оттам идва проблема, че не могат да го спрат да се продава свободно. Но няма и ползи, тези, които би имал. Да, но няма тия ползи, както пчелата е събрала от всички цвечета, билки, дървета, нектара и селектирала. Това е направил уникален продукт, чист, с много качество. При този глюкозофруктозен разтвор, не го казваме, при него няма нищо. Това е просто едно сладко. Господин Митрев, по отношение на опазването на пчелите, каква е тенденцията? Има ли повишена смъртност? Вие сте председател на Сдружение Южна пчела, самият вие сте собственик на пчелин. Какви са преките ви впечатления? Преките впечатления, да, както всяка зима имаме смъртност колегите, някои колеги с доста висока смъртност, но там проблема не е толкова околната среда или други пестициди, химикали. Тук вече повечето проблеми са си самия пчелар, защото по пчелите има един вредител, който ни е много голям бич, варола деструктор се казва. Това е, ние го наричаме кърлиш. Той е много вреди на пчелите и оттам идват и загубите на пчелни семейства. Заедно Сдружение Южна пчела Петрич и дирекцията на Природен парк Беласица в инициатива за опазването на кестеновите насъждения в планината над Петрич. По този повод е насрочена за средата на месец юни работна среща, в която ще се включат и служители на горското стопанство, както и неправителствени организации за обсъждане на проблемите и набелязване на решения, за да продължи да бъде символ на Петрич – Кестена. Това посочи още председателят на Сдружение Южна пчела Борислав Митрев. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.